Кръстник парчето Алиса Рей. Какво става, браче? Абе, измъчихте човека, бе! Кабела, провокации! Агресия! Иро, дай тая китара, да. Имаше един приятел, казаше, музикантите се делят на два типа. Тия, които могат да свирят, когато тока спре, и тия, които не могат. Аз очевидно съм от това. Зина и соко калук, пак све с мало ми от навнагна. Не обле и не взгляде и лампа и зина, а чунтицо с вила и чая зина, реванхо ли швил под без чачкнака и без клявил. Но бон, бон, тво, Lit, yes, today, reggae, hey, aha, Alisa reggae, Alisa reggae, Alisa reggae, bon, bon. Lit, yeah, today, reggae,
Даня Кулов!